Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ви вълнуват и темите, които желаете да разискваме в сесиите на нашия сайт. Сега се спирам на един въпрос, който изпратил Иван Георгиев, който търси малко повече информация за токените, какво представляват те и как се развиват двигателите през сезона. Значи аз мисля, че доста сме говорили за токените, които като превод този термин на български език, може би най-точно отговаря на понятието агрегат възел в самата задвижваща система и подмяната на различните компоненти в задвижващата система означава използването на определен брой възможности за развитието и през годината. Мисля, че не веднъж вече е ставало въпрос за това, че предварителният план преди няколко години за развитието на двигателите във формулата включваше все повече рестрикции, все по-малък брой възможности за промяна в задвижващите системи. Миналата година бяха 32, тази година трябваше да са 25. Но, тъй като миналата година първо Ферари намериха дупка в регламента, че задвижващата система не трябва да се развива само до 28 февруари, а трябваше да се развива в хода на цялата година, тази година е освободена възможността също не 25 промени да бъдат правени, а отново 32, пак в хода на целия шампионат, а пък от следващата промяна в правилата вече изобщо няма да има такива ограничения, защото се вижда, че са и безсмислени. Те спират в огромна степен развитието на техниката. Що се отнася до това какво е състоянието в момента? В последния брой на списанието ние сме написали конкретно кой колко от своите възможности, от своите генерални промени във възлите на задвижващата система е направил. Най-много Мерцедес, само 7 промени в задвижващата система, примерно са направили Рено, т.е. до 32 имат възможност да променят страшно много възли компоненти в задвижващата си система и така да се ориентират специално при Рено по-добре към това, което ще се случва с тях през 2017 година. Иначе, възможностите, които имат отборите да променят компонентите, са свързани с това да се промени, примерно турбото, свързаната с него система за генериране на енергия, ако щете системите за охлаждане, дори главите на цилиндрите, всички тези различни компоненти са описани в един много стриктно регламентиран лист на FIA и промяната на всеки един компонент води до намаляване броя на оставащите възможности за промени в моторите. Това са токените и те имат своето много важно значение в развитието на Формула 1. В миналото, когато нямаше изобщо такива ограничения, знаете, че отборите бяха свободни да използват различни двигатели във всяко едно състезание, в квалификациите, в тренировките. Аз съм бил свидетел, виждал съм с очите си примерно 10 двигателя на Мерцедес в моторхома на Макларен, готови за едно конкретно състезание във Франция. 10 двигателя. Просто всяка тренировка, различен двигател, различни настройки, различен начин на използване. Един за тестове, втори за квалификацията, за състезанието, кой да бъде избран. Просто огромни разходи обаче са тези двигатели. Сега всичко ограничено. 5 задвижващи системи на автомобил за целия сезон и те могат да бъдат променени, т.е. използва се примерно на най-същата задвижваща система 4 състезания и след това, ако някакви токени, ако някакви възли бъдат променени, то това трябва да се случи в нов агрегат, в нова задвижваща система, която да е интегрирана в автомобила за следващото състезание. Примерно както Рено готвят сега пълна промяна в задвижващата система за Гран При на Канада. Но тогава тя трябва да бъде напълно нова. До тогава тя се използва само една, защото общия брой тя да е 5. Така че това са нещата, много тънкости има, състезание за състезание биха могли да се променят единствено и само настройките за управление, не отделните компоненти, те трябва да са същите, иначе наказания. Спомняте си Алонсо и Бътън миналата година, какви наказания получаваха. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.